Decep. Pet. PDC, la 6. PDC, la 3 plus. Vă trebuie să-ți fac tine, Decep. La 6, PDC. La 3 plus, vă trebuie să-ți fac tine, Decep. PDC, Decep, pe loc. Vă 4 minute să-ți fac tine. Pe loc, vă 4 minute să-ți fac tine. 30. La 3, vă trebuie. В 10-4, да, 3 вътре, в 10-4, долог, с внимание, фракция десния, 80. Ляв 3, 120. 10-5 плюс, долог, отваря, 300. 120, 10. 10-5 плюс, долог, отваря, 300. 10-5, 50. Ляв 5. 50. Ляв 5, долог, от 3. Ляв 5, долог.
на галях петири. Петирците. Ляп петири долу. Ляп петири долу. Отвори за 30 ляп петири с фракция. 30. 10 петири долу. Отваря, затваря. Режи. 20 ляп 33. Отваря, затваря. 20 ляп 33. 50-10, 3 минут, дълъг, фракция. 3 минут, дълъг, фракция. 30 ляп, 3 вътре. 10, 3 минут, вътре. 30 ляп, 5, дълъг. Внимание, излизаш на шкана. Ляп, 5, излизаш на шкана. 54 минут. Скок през моста. 60. 54 плюс дълъг. Вътре. 50. 54 минут. Внимание. 50. 54. 50. 5. 50. 54 плюс асфалта. 5. 50. 54 плюс асфалта. Внимание. 40, 10, 3 минути. Дълъг, 50. 10, 5. 40, ляп, 3 затваря. Ляп, 3 затваря. 40, ляп, 3 минути. 40, 10, 5 дълъг. Отвори на 10, 4 минути. 40, 10, 5 дълъг. Отвори на 10, 4 минути. 50. 10, 5. 60. Веднага 10-3, 50, 10-4, в ляп 6, 10-4, в ляп 6, 30-10, 3 дълъг, веднага ляп 3 дълъг, 40 ляп 5, 50, ляп 4 плюс вътре, 30-10, 3 минус дълъг, внимание, 30-10, 3 минус дълъг, внимание. Отвори ляп 4 дълъг, отваря. 40 ляп 6 много дълъг, затваря. В ляп 3. 6 много дълъг, затваря. В ляп 3. 30 10 2 плюс дълъг за скок. Отвори в ляп 4. 50 на S. Ляп 4, в 10 3 плюс 100. 4 10 3 плюс 100. Ляп 6, 100. Ляп 4, много дълъг, много внимание. 40, ляп 2 плюс. 30. 10, 2 плюс дълъг, не вътре, внимание. Не вътре. 30. Ляп 5 плюс 30, 10, 6. Ляп 5 плюс 30, 10, 6. 100 на S. 10, 5, 5 дълъг. 10, 5, 5 дълъг, 40 ляп 4 минус, в ляп 4 дълъг. 40 ляп 4 минус, в ляп 4 дълъг. Внимание на дългия. 30, 10, 3 минус, затваря. 40 ляп 3, веднага 10, 4. 40 ляп 3, веднага 10, 4. 30 ляп 5. 40, 10, 2 плюс по асфалта. Фракция. 3 минут дълъг, режи 30 ляп 5. 80 на S. Ляп 5 дълъг, в 3 режи за внимание. Веднага 10, 3. В 3 режи за внимание, веднага 10, 3 дълъг режи. Ляп 5. 70. Ляп 5, 70. Ляп 3, веднага 10, 3 дълъг. Ляп 3, веднага 10, 3 дълъг. 30 ляп 3 минут внимание. Веднага 10, 3 плюс. Ляп 3 минус. Внимание. Веднага 10, 3 плюс. 30, 10, 5. 30, ляп 3 минус. Внимание. Ляп 5 плюс. Много дълъг. 40 на мантинелата. Ляп 3 вътре. 40 на мантинелата. Ляп 3 вътре. Фракция. 30, 10, 2 плюс. Скок. Ляп 5 дълъг. 10, 6.
Zeplus.com. Ja, per dolar 10 cent. 10-4 plus. 10-6, 30, 10-4 plus. 800. 10-5 plus. Dolar 3. Ля в 3. Веднага 10-3 долар. Ля в 3, веднага 10-3 долар. Внимание на десния. Петерсил. Ля в 3 плюс отваря в ля в 500. 3 плюс отваря в ля в 500. 10-500. Газ. 10-5, 70, ля в 4 долар, 100. 70, ля в 4 долар, 100. 10-4 плюс. 60-10-4. Отвори за 10-5. 10-5. 70. Ля в 3 плюс. Долър. 200. 5 минус. 40. 5. 10-6. Спирам за 10-3, отворим ляв 5, 40 ляв 5, 100. 10-3 минус, дълъг затваря, отворим ляв 4. 50. Ляв 3 дълъг, внимание. Финал. 50.